Здравейте, приятели, аз съм Яни от Vasconia Auto Group и сега ви показвам какво пристигна днес. Nissan X-Trail 2023 година, закупен директно от представителство на Nissan. Както знаете, всички наши автомобили са закупени само и единствено от представителство на марките в Европа. Keyless безключов достъп. Този уникален кожен салон черно плюс кафяво. Багажникът, разбира се, е електрически, а тук отзад се крият и другите две места. Колата, разбира се, че е 7-местна. Затваряме го, а сега ще ви покажа какво имаме и отзад. Изключително широко, много просторен автомобил с панорама. Имаме подгрев на седалките дори и отзад, както и тризонов климатроник, разбира се. Тук може да видите абсолютно всичко друго по колата. Имаме самопаркиране, камера за задно виждане, която е 360 градусова. Имаме памет дори и на пасажирското място. А забележете, колата е бензин хибрид. В момента работи. Разбира се, абсолютно много икономичен автомобил. Кара го около 200-300 км и просто е уникален. Ето сега автомобилът запали. Фаровете светят уникално, интелигентни, автоматични на Nissan. Вътре забравих да ви покажа, че имаме и head-up дисплей, разбира се, което е супер удобно. Автомобилът е 4x4, имаме и мъртва точка в огледалата, както и всичко по медията е на български език, което е много яко. Имаме, разбира се, и амбиентно осветление, и подгрев на волана, абсолютно всяка една екстра, която може да бъде вкарана в този Nissan. Километрите показвам веднага. 163 000 км, напълно реални, могат да бъдат проверени в Nissan или абсолютно където вие си пожелаете. Колата е с 213 конски сили, 1.5 моторът, върви като ракета, става за семейство и за много багаж. Сега ще я закараме на детайлно почистване, въпреки че виждате в какво състояние пристига, но така правим с абсолютно всеки един наш автомобил. Просто сме педантични, ето отново се запали. Винаги им слагаме AdBlue догоре, течно за чистачки догоре, в случая нямаме AdBlue, така че сме добавили само течно за чистачки. Скоро може да видите обявата, която ще бъде качена в нашия сайт vasconiautomobile.bg, както и в Facebook и Instagram профилът ни Vasconia Auto Group. Цената й ще бъде около 27 500 евро и там ще може да намерите малко по-подробна информация за автомобила. Мен лично много ме кефи. Има си и теглич, общо взето всичко каквото може да има в този автомобил. Идеален за семейства, идеален за пътувания. Абсолютно много красив, икономичен и ускорението му пък да не говорим. Скоро ни пристигат още няколко автомобила, а вие може да следите нашите социални мрежи, за да виждате всичко преди да излезе на обява. Аз бях Яни, благодаря за вниманието и до скоро!